предстоящите избори за Европейски парламент на 9.06.2024 година ще бъдат най-драматичните в историята на Европейския съюз. Ето защо ние от Политическа европейска пролет ПЕП 2024 предлагаме на българското общество проект, чиято цел е да повиши активността на българските граждани по отношение на изборите, както и тяхната информираност. Проектът, който ви представяме, е мечта, родена от желанието да събудим демократичния дух във всеки един от нас. Това е възможност за всеки български гражданин, отговарящ на законовите изисквания и вярващ в своята способност да направи разлика, да се изправи на предизборната сцена и да предложи своите идеи за по-добро бъдеще на България и Европа. Също така ние отваряме вратата към участието на всеки един глас, към всяка идея, която носи потенциал за промяна. Чрез електронното гласуване, всяко мнение, всяка подкрепа ще бъде чута и оценена. Не сме ограничени от партийни политики или идеологии. Вярваме в силата на индивидуалните визии и решения. Кандидатите ни не само ще се представят пред вас, те ще се свържат с вас, ще слушат вашите мнения и нужди. Те ще бъдат вашите представители, а не просто кандидати. Инициативата, която започваме, изисква вашето участие и ангажимент. Заедно можем да направим история. Заедно можем да построим по-добро бъдеще. Нека се вдъхновим от възможността да променим нещата към по-добро.